Хари си прави временен старт. За постоянно. Не трябва да се направите сроза. За юг, юг, запад. Ти е така ли бе? Аз ти да сам за хапа, аз бе. Не да го точи. Не, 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 Сгънат е, сгънат е, сгънат е. Голямо магаре. Голямо магаре. И ти вързвам сега. Не, вързвам ли? Да. А, горе има една клечка, да. Не долу, на вървите. Отпред, бе. Ма и отпред има, виж. Отпред. Виж, чакай е сгънато крилото там. А, да, то значи на две места е вързвам. И хай, хай.